Здравейте, приятели! Аз съм Яница. Извинете, малко гласа ми е променен. И днес ще снимам моите неща на Стани Стефи. Така, както ако сте гледали клипът на Лов Андрея, тя снима влог на турнето и аз бях на турнето, но не съм снимала клип и съм решила просто сега да ви покажа моите абсолютно всички неща на Стани на Стефи, купени имам пред. Да започваме първо с тетрадката на Стефито. Ето я, на Стефи. Тя е с големи редове. Аз съм записала вътре. Следващото нещо, мисля този месец или другия да си поръчам тетрадката на Стан, защото я нямам, или на флапата, или на двамата. Ето този плакат. Ето тук съм се подписали Стани Стефи. Това е подписан на Стан, това е на Стефи. Имам още един абсолютно същия плакат. Тук пак ми се подписали Стан и Стефи. Следващото нещо е дневникът от книгата Измамен. Ето го. Вътре не са ми се подписали. Вътре нямам подписи. Следващото нещо е органайзерът. Чакайте сега как да го направя. Така. Ето, също са ми се подписали вътре. Ето подписа на Стан, подписа на Стефи. Включително аз го закупих от турнето органайзерът. Книгата Невидим, която също ми е подписана и съм я закупила от книжарницата в Бургас, където беше турнето. И съм почнала да я чета, иначе това е билетът от Измамен, нали? Защото аз я поръчах преди 27 и ми я донесаха. Също са ми подписали. Аз съм до втора глава. Ето. Да махна. Втора глава, ето до тук съм аз. Следващото нещо е книгата Измамен, която още не съм почнала да чета. Ще чета след Невидим. Ето я. Стан, това Стефито и не знам кой снима. Ето. Тук пак са ми се подписали. Да, тук пише за Яница. Тук вижте подписите. Че не мога да подпися. Ето. И последното нещо, което е картичката им. Ето я. На нея нямам подписи. Тя е от Инстаграм. Снимката им от Инстаграм. Чакайте малко. И включително това бяха моите неща на Стани на Стефи. Абонирайте се за канала ми, дайте палчета нагоре на видеята ми. Чао, чао!